Сега ще ме снимаш колко кедливо има. Аз съм направил вече изненадващи. Ти знаеш, че май моята точно я няма. Димитър Величко. Това го ползвахме за Лина. Е, така не се посипа. Ама по-внимателно, не дей с такава сила, няма нужда. Машината е достатъчно мощна и прецизна. Майк. Това специално му го пробих леко в криво, защото... Виж колко му е криво кръщето.